Всеки път, когато губим пари, чест и слава, казваме здраве да е. Но ние не сме волове, за да живеем само със здраве. Здраве да е, но и безчестие да е, жестокост да е, безмислено да е. Рядко се възмущавам. Но днес все повече разбирам в какво сме се превърнали. Това тук е дяволът. Това е лекомислието. Трябва да го счупите. Безмилостно счупете квадратната дупка, през която изтича живота ви и времето ви. Струшете на клеветата за бъд. Не, не се шегувам въобще.